Родените. Трета лекция от учителя. Неделни беседи. Девети том. 2 ноември 1924 година. Чете Надка Иванова. Които не от кръв, нито от поход плътска, нито от поход мъжка, но от Бога се родиха. Евангелие на Йоан, 1 глава, 13 стих. Ние ще вземем тия думи в съвременния културен живот в широк смисъл, ще ги разгледаме като едно усилие на човешкия дух да изведе човешката душа към нещо по-добро, по-красиво, по-възвишено. Съвременната култура при всички свои усилия не е дала това, което човек желае. Целият съвременен свят и се възхищава, и има нещо хубаво в нея, ние не отричаме това. Тази култура със своята наука, със своето изкуство, със своята музика, със своите изобретения е допринесла нещо, но не това, което човек желае. Сега ние ще разсъждаваме разумно, да видим от какво проистичат противоречията в живота. Противоречията проистичат ту от онова граматическо построяване на нашата реч, ту от онова логическо схващане на нашия ум, ту от онези етични мерки, с които мерим нещата, ту от онези педагогически правила, с които си служим в живота. Всички тези неща ни водят към погрешни изводи. От гледището на сегашния живот, съвременната култура е извършила много нещо, но всъщност, ако се запитаме, какво добро е допринесла, какво ще отговорим? Аз ще направя едно малко сравнение за това, какво представлява съвременната култура и какво е допринесла тя на човечеството. Когато културният баща донесе едно хубаво конче на своя син и той се забавлява с него, или една хубава, голяма кукла на своята малка дъщеря, и тя се забавлява с нея, питам, какво са допринесли кончето на малкото момченце и куклата на малкото момиченце? Допринесли са нещо, разбира се, занимавали са техните умове. Е, представете си, че това малко момиченце, което се занимава с куклата, има свои схващания за живота. Какво ще прави с нея? Първо ще я кръсти, ще й даде едно име, с което ще я нарича, след това ще й говори логически, ще разсъждава с нея, ще я запита откъде е дошла, откъде е родом и така нататък. После ще й каже: понеже се грижа за теб, къпя те, обличам те, обичаш ли ме? На всички тия въпроси куклата ще отговори мълчаливо, като някой философ. Малкото момиченце казва: много е умна моята кукла. Мълчи. Най-после то ще й даде всички педагогически правила и наставления, като й каже: слушай, аз ще отида малко да си гледам работата, а ти ще ме слушаш, няма да излизаш никъде. Отдалечиш ли се малко, не зная какво ще правя с теб. Представете си, че аз съм един стар философ, дой да изчупя краката на тази кукла. Какво понятие ще си състави момиченцето за мен? Ще каже, че съм безсърдечен човек. Но когато стане мома на 21 години, какво ще каже тя сама за своите педагогически правила, за своите морални кодекси, тъй ги наричам аз? Ще имат ли валидност в живота й?
Разбира се, ние не оправдаваме този философ. Ако той беше умен, нямаше защо да троши краката на куклата. Ако пък по невнимание е направил това, ние ще кажем, няма нищо, но и в единия, и в другия случай той е нарушил спокойствието на малкото момиченце. Тук обаче няма никакво морално нарушение. Питам, ние, съвременните културни хора, тъй както живеем, не приличаме ли на това малко момиченце, което се занимава със своята кукла, и на това малко момченце, което се занимава със своето конче? Всеки един от вас ще каже: как тъй, аз зная какво нещо е животът, разбирам от него, зная и да свиря, и да пея. Знаеш, но това аз не наричам знание. Често ние се намираме в положението на онзи турчин, който, като дошъл в България, постоянно се хвалил, че като бил в Багдад, можел да прескача трапове с ширина 10 метра. Един ден един стар турчин му казал: щом си могъл в Багдад да прескачаш трапове, и ние тук имаме такива, прескочи някой път. Не, тук не мога да прескачам такива трапове, защото климатът не е такъв, какъвто беше в Багдад, тук е съвсем друг. Сега да се върнем към 13 стих от прочетената глава. Които не от кръв, нито от поход плътска, нито от поход мъжка, но от Бога се родиха. Закон е, ако вложите един човешки зародиш в утробата на майка маймуна, тя няма да роди гении, или ако вложите един човешки зародиш в утробата на майка мечка или на майка вълчица, те няма да дадат качествата на този зародиш. Какво ще се роди? Какво значи поход плътска? Това значи низ, неразумен живот, и от поход мъжка значи от низшия ум. Ние казваме: аз вярвам в Бога. Тази вяра е една от обикновените вери. Че кой ни вярва в Бога, кой не живее в света? Ние, разумните хора, които искаме да осигурим живота си, в какво седи това осигуряване? Например, където и да отидете, между съвременния християнски свят, в Англия, в Америка, навсякъде ще срещнете кръстове. По стените на всички църкви кръстове ще видите. Хиляди томове има написани все за кръста, как Христос страдал, как учил това, онова. Много работи има писани върху кръста, но за същественото, което означава той, нито един автор не се е спрял, никой не е обяснил неговото практическо приложение. Златни кръстове има, кръстове с диаманти има, почетни кръстове има, кръстове на разни легиони, но какво означава кръстът? Кръстът е една посока, която в даден случай при известно безизходно положение, в което се намира човек, му показва как трябва да постъпи. Когато се намираш в безизходно положение, когато твоят живот виси на косъм, кръстът ще ти покаже как трябва да постъпиш. В най-опасните моменти, когато не знаеш какво да правиш, кръстът се явява пред теб на помощ. Той е единствената права мярка. Някой ще каже: каква права мярка е кръстът? Кръст — страдание. Дотегна ми на душата да нося тези кръстове. Ще бъде смешно, ако абаджията носи постоянно със себе си аршина и ножиците, без да ги употребява. Ако ги носи и никъде не ги употребява, те нямат смисъл.
навсякъде трябва да се употребяват. Този аршин е необходим за мерене платове, а ножиците за кроене. Отвесната линия на кръста показва, че имаме едно космическо течение в света, което иде отгоре надолу по инволюционен път. То е една сила, която повлича всичко в света, унищожава, без да иска да знае, защото си има свой определен път. Хоризонталната линия означава следното. Когато виждаш, че тази космическа сила слиза пред теб, когато виждаш, че животът ти се намира в опасност, няма да бягаш пред нея, т.е. в посоката, в която отива, нито срещу нея, защото и в двата случая ще изгубиш живота си, а ще бягаш или вляво, или вдясно. Там е твоето спасение. Това означава, ще бягаш или в света, или при Бога. Трябва да се занимаваш с нещо, за да избегнеш това противоречие. То съществува и в света. Ще ви дам едно разяснение. Да допуснем, че имаме един човек, който е безработен, но пълен с енергия, с здраво тяло, с здрав ум, с здраво сърце. Тази космическа вълна иде, той седи на пътя й. Какво трябва да направи, за да не го завлече? Два пътя има — или да влезе в духовния свят, т.е. да вземе посоката надясно, към нещо благородно и възвишено, и там да работи, или да влезе да работи в света. И двете посоки са възвишени и благородни. Или в света наляво, не е лошо и това, или към Бога надясно, но и в единия, и в другия случай трябва да се работи. Хората, които организират света, които работят чрез кръста, са разумни, а онези, които не работят чрез него, са такива, които обичат промените. Представете си, че един търговец е отворил дюкян в някоя улица, но не му върви и се казва: «Чакай, в този дюкян не ми върви, улицата не е хубава». Той не е хубав, ще се преместя. Хваща друг дюкян на друга улица, не му върви и там. Промени 10-20 дюкяна, все не му върви. Питам, дюкяните ли са, които правят търговеца? Не, търговецът трябва да има умение. Училището ли е, което прави учителя, или учителят прави училището? Не е училището, което прави учителя. Учителят прави училището. Питам, в какво седи същинското наше верою? До сега всички говорим за любовта, за мъдростта, за истината, за правдата, но къде е приложението на тази любов, на тази мъдрост, на тази истина, на тази правда? Там е всичката философия на живота. Ние вървим по улицата и виждаме, че някой господин изтезава друг, бие го. Веднага се спираме и си казваме: този човек постъпва много жестоко, неговата постъпка е безобразна. Много хубаво разсъждава този човек, но се връща в къщи. Жена му не е успяла да сготви на време и той веднага се нахвърля върху и набие я, без да му дойде на ум, че постъпва точно така, както онзи, когато осъди на улицата. Това, което ти видя на улицата, беше кръстът, който се яви пред теб и те предупреждаваше. Ти ще се върнеш в къщи, но жена ти, поради някакво неразположение, не е успяла да сготви, и ти веднага ще се нахвърлиш върху нея, да я биеш.
За да избегнеш това противоречие, вземи посока или наляво, или надясно. В какво седи боят? Допуснете две неща. Аз мога направо да ударя някому две плесници, но може да се случи и така, че някой друг да ме блъсне в вас, тъй вашата глава да се пръсне и моята. В първия случай вие считате мен виновник, че съм ударил две плесници, а във втория намирате вина в този, който ме е блъснал, и ще се оплачете от него. Но ако аз не бях между него и вас, вашата глава щеше да бъде здрава. Значи, вие не хвърляте обвинението върху мен, а върху друга причина. И тъй, в нас има една причина, която тласка ума, сърцето и волята ни в известни посоки, и трябва да видим, разумна ли е тя. Казва писанието: които не от кръв, нито от поход плътска, нито от поход мъжка, но от Бога се родиха. Или, казано на прост език, тия думи се отнасят до ония хора, в които преобладават животинският живот и животинският ум. Нима мислите, че вълкът няма ум? Има? Как не? Какъв е? Еднообразен. Всички вълци, колкото и да са културни, имат един определен начин, по който ядат овце. Специален начин. Лисиците също имат определен начин, по който започват да ядат кокошките. Те са доста благородни. Хубаво ги ускубват и след това започват да ги ядат. И котката има правила, по които яде мишката. Тя е бърза, не се спира, за да снема козната й. И човекът, когато ще яде някоя кокошка или някое прасенце, е умен като лисицата. Ускубва перата на кокошката и козината на прасенцето. Казваме, че човекът е културен, защото ускубва перата и козината на животните, които ще яде. Ако е за култура, по същия начин и лисицата е културна. Културата не седи във външните прояви. Това са живи, разумни принципи, които действат в нас. Ще ви задам един въпрос. В какво съвременната култура седи по-високо от миналата? В римско време римляните имаха носилки и с тях четирима души носиха един на ръце, а днес се движим с кон. Казваме, разумните хора трябва сами да носят товара си. Това, което вършиха римляните, показваше, че физическото беше над разумното, то потискаше разумното в човека. Това, че днес се язди кон, показва, че разумното е отгоре, то потиска физическото, значи има един малък успех. В обществения живот това са методи, начини, чрез които ние живеем. Този стих се казва, че само роденият от Бога може да разбере нещата, така че имаме една мярка. Бог е единствената мярка, с която можем да разрешаваме всички важни въпроси. Един виден адепт от древността отишъл при една чешма, която имала три крана, три чучура. Средният бил най-голям, после десният и най-после левият. Чешмата му проговорила: средният чучур е най-хубав, а левият и десният не са толкова хубави. Че как? Да, ти ще забележиш, че когато идваш тук през различните времена на годината, средният чучур
всякога си остава еднакъв, а другите два претърпяват някаква промяна. Средният чучур представлява любовта на Бога, а левият и десният представляват любовта на индивида и любовта на обществото. Когато любим себе си и когато любим обществото, в тази любов всякога има промяна. Следователно, досега ние сме боравили с две величини и с тях сме искали да разрешим една от най-трудните задачи. Любовта е единственият стимул, който може да даде насока на всяка една култура тук, на Земята, или в която и да е слънчева система. Когато обичаш някого, законът е такъв. В него не можеш да се съмняваш и имаш цялото разположение да му служиш така, както на себе си. И когато той те обича, не може да се съмнява в теб и е готов да ти услужи тъй, както на себе си. Следователно, никога не може да изпъкне противоречие между хора, които се обичат. Изпъкне ли в ума ти някакво противоречие, усъмниш ли се в най-малкото нещо, ако всичко това е вярно, ти си намерил една истина, ти се спасяваш, но ако си намерил една мисъл, която не е вярна, ако създадеш едно противоречие, което те спъва, ти се опоручаваш. Ако спасяваш себе си и мислиш, че това, което си намерил, е истина, аз се радвам, но ако забележиш, че не е право, ти се опоручаваш. Следователно, няма да мислим така, както искаме, а ще мислим така, както не искаме. Аз съм ви казвал много пъти, че в Божествения свят всяка мисъл, всяко чувство, всяко желание на човека са точно претеглени, всичко това са определени величини. Казвам, щом дойдем до Божествената любов, трябва да знаем, че всичко в нея е точно определено. Казват, а каква ще бъде тази Божествена любов? Любов, която не търпи никакви промени в себе си. Питам някого, какво нещо е човешката душа? Тя прилича на въздух. Казвам, не, аз по отрицателен път ще ви определя какво е човешката душа. Душата въздух не е, но съдържа въздуха в себе си. Вода не е, но съдържа водата в себе си. Земя не е, но съдържа земята в себе си. Светлина не е, но съдържа светлината в себе си. Етер не е, но съдържа етера в себе си. Тя съдържа всичко и сама по себе си е една неопределена величина. Само неопределените величини са истинските величини. Всички божествени неща са неопределени. Някой казва, е, определи се. Добре, определям се. Как? Като онзи, който иска пари на заем. Дойда при теб, искам ти на заем и питам. Колко ще ми дадеш? Ти кажи, колко искаш. Е, дай ми 100 000. Не, много искаш. Не мога да ти дам толкова. Определи се. Е, хубаво, 50 000 лева тогава. Много искаш. Е, два пъти не мога да се определям. Хайде тогава 10 000 лева. Не, и това е много. И толкова не мога да ти дам. Виж, 1000 мога да ти дам. Съгласяваш ли се? Съгласявам се. Определяне ли е това? Определяш се като 100 000, като 50 000, като 10 000
и най-после като хиляда. Спираме се на хилядата, там се определяме, но това не е никакво философско определение. Такъв е нашият съвременен морал, много широк. Ако някой открадне един хляб от фурната, може да го затворят за 4-5 месеца. Ако пък някой убие някого за благото на отечеството, може да му сложат един кръст на гърдите. Нима едно отечество може да се крепи върху убийството и кръвта на хората? Я ми кажете, кой народ е прокопсал с убийствата? За тия убийства много народи са изчезнали от лицето на земята. Бог изисква народи, които не са опетнени с никаква кръв. Аз казвам на съвременните народи, че ще отговарят за тази кръв. Ръцете им са опетнени само с братска кръв, с сестринска кръв, с майчина кръв, с кръвта на множество деца, с кръвта на слуги и така нататък. И сега много свещеници казват: убийството може да се приложи, но за благото на отечеството. Не, как мислите вие, е друг въпрос, но в божествения свят казват: ръцете ти ще бъдат абсолютно чисти, нищо повече. Ако си роден от кръв, от поход плътска и от мъжки ум, ти ще убиваш. Ще бъде смешно да кажа на вълка: ти няма да давиш овцете. Той ще каже: хубаво, няма да ги давя, но как ще се храня? Какъвто и кодекс и каквито и морални правила да дам на вълка, мислите ли, че той ще ме слуша? Не, пак ще върши своята работа. Мислите ли, че ако дам на паяка някои морални правила, той ще ме слуша? Ще каже: хубаво, риби няма да хващам в мрежата си, не съм толкова лаком, и овце няма да хващам, не искам и тях, и птици няма да хващам, аз съм благороден. Защо не ги хваща? Защото е страхлив и малък. Ако беше по-голям, и овце щеше да хваща, и птици. А сега казва: аз хващам само малките мушици. Да знаете, че благородство има в мен. Казвам: да, много голямо благородство има в теб, а милионите мушици ми казват: изпоядоха ни. Илан казва: само тия, които се родиха от Бога, ще разбират онези велики истини. Ще ви приведа един малък пример. Един римлянин, наречен Теофил, се влюбва в благородна римлянка. По някакво нещастие той изневерява на своята възлюбена и тя изчезва, отдалечава се. Започва да го гризе съвестта и за успокоение той приема християнството. Отива да живее 20 години в пустинята, като си дава обет, че от този момент нататък ще ходи все с затворени очи и никого няма да поглежда, за да се избави от греховете си. Той се прочул под името пустинникът с затворените очи. Викали го да изповядва хората. И мъже, и жени изповядвал, но все с затворени очи. Един ден дошла да се изповядва и неговата възлюблена, да види колко е светия. Като чул гласа й, той веднага отворил очи. Всички наоколо, като видели това, казали: каква беше тази чудотворна жена, та отвори очите на нашия изповедник.
Ние, съвременните хора, мислим с затворени очи, но и с отворени, и с затворени сме все същите. Мислим, че като затворим очите си, ще бъде по-добре за нас. Затова затваряме очи и казваме: аз не искам да гледам този свят, не искам да гледам тия хора, тия слуги, този мъж, тия деца, нищо не искам. Тъй, с затворени очи ще изповядвам. Казват на някоя жена: знаеш ли, че твоят мъж взел една много хубава мебелирана къща? Тъй ли? И веднага отваря очи. Някой казва: аз не искам обществено положение, това, онова. Кажат му: назначиха те професор в България. Как? Веднага отваря очи. Значи, като дойде онова, което ни допада, красивото и хубавото в живота, ние си отваряме очите. Щом нещо не ни харесва, затваряме очи и тогава минаваме за философи, за светии. Не е лошо да бъдем с затворени очи. Затварянето на очите е една почивка, отварянето е активност, деятелност. Затварянето на очите става, когато искаш да си прегледаш сметките, да си починеш, а отварянето им означава, че трябва да извършиш най-хубавите неща. И тъй, затварянето на очите е почивка, отварянето им е работа. Сега да се върнем към Божията любов. Великото, свещеното име на Бога трябва да намерим вътре в нашата душа. Това име, тази дума, не се произнася. Тя е единствената мощна, всесилна дума в света, която цялото битие, цялото създание, всички най-велики същества, които са завършили своята еволюция, пазят. Всички пазят свещеното име, и който се домогне само да го прочете, неговата душа се въздига. В писанието се казва: да не произнасяш името на Господа Бога твоего напразно. Ние не подразбираме обикновеното Божие име, към което се отправяме в молитвите си. Господи Боже наш, не ме ли чуваш? Не, в писанието се говори за това свещено име на Бога. Защо не ни чува Господ? До тогава, докато говорим в този свят, до тогава, докато шаваме, ние сме далеч от Бога, и Той не ни чува. Идете и научете истинския начин, по който някой се вади от водата. Онзи, който се дави, шава, движи се, а онзи, който го спасява, седи настрани и си казва: чакай, нека изгуби съзнание, че тогава. Защо? Тогава трябва да го извади, защото иначе давищият се ще завлече и този, който го спасява. Когато някой лекар иска да направи сериозна операция на някой болен, той казва: нека болният изгуби съзнание, тогава ще го оперирам. Ето защо при сериозни операции ги упояват. Този закон е верен навсякъде. Любовта изисква абсолютно пълно спокойствие. Когато Бог те люби, ти ще бъдеш напълно спокоен, докато Той си свърши работата, а когато я свърши, Божията любов ще се яви в теб като мощен, силен живот, и след това ще започнеш да живееш истински. Когато ти свършиш всичката работа, Бог пак ще дойде да работи в теб, но като любов, като мъдрост, ще внесе в теб светлина и знание, а ти ще бъдеш тих
и спокоен. Ще започнеш да работиш като човек, който обича науката и се учи. Като свърши този период, тогава Бог ще дойде да работи в теб като истина. Ти ще обикнеш истината, свободата и в теб ще се яви желание да работиш в света, да бъдеш филантроп, да направляваш хората в правия път. Сега, къде седи спасението ни? Вляво или вдясно? Разумният човек може да бъде вляво, може да бъде и вдясно. Няма никакъв грях в това. Казват за някого. Той отива наляво. Какво от това? Тук няма никаква философия. Ако по тази права, отвесна линия на кръста, си за едно космическо течение и клони да ме завлече, какъв грях има в това, ако аз вървя наляво, после надясно, пак наляво, пак надясно и най-после нагоре? Никакъв грях няма в това. То е закон. Не е важно дали посоката е наляво или надясно, но все нагоре, към Бога да е, защото наляво и надясно има и обратна посока, надолу, към центъра на земята. Това води към греха, към престъплението, и тогава нито посоката наляво, нито посоката надясно ме спасява. Затова дълбоко в нашето съзнание трябва да има една единствена мисъл — да служим само на Бога. Ти, като дойдеш при мен, аз трябва да зная, че си една душа, излязла от Бога, и да съм готов да направя за теб това, което свещеното Божие име изисква от мен. Всеки един от вас живее за себе си, но толкова живее и за другите. Ако ние живеем за себе си, за своето обикновено себе, и умираме, и в това животът се е проявил. Ако се отказваме да живеем за себе си и умираме, и това е проявление на живота, обаче истинският живот не се самоопределя в тези две проявления. Ако живеем за своето висше аз, за своята божествена душа, само така животът ни се разширява. Този живот включва живота на всички наши ближни. Следователно, нашето благо е тяхно благо и тяхното благо е наше благо. В любовта, в божествения свят има три метода. Първият аз наричам метод на въздуха или въздухообразен. Вторият е метод на водата или воден, и третият е твърдият метод. При всеки един трябва да разбираш законите. При въздухообразния метод трябва да разбираш законите на въздуха, как да сгъстяваш газовете, например, как да сгъстяваш водните пари във вода. При водния метод трябва да разбираш законите на течностите, например, да знаеш да превръщаш водата в твърдо вещество. При третия метод трябва да разбираш законите на твърдите вещества, да знаеш как да ги превръщаш в течни и от течни в въздухообразни. Следователно, нужна ни е една по-рядка среда. И затова трябва да знаем законите за преобразуването на материята. Често мнозина от вярващите се спират върху някои специфични факти. Не се заблуждавайте от външната обстановка, от постъпките на хората. Знайте, че има един морален закон в света, според който, когато аз направя една грешка, каквато и да е, колкото и малка
и невидима да е, аз я чувствам в себе си. Има един вътрешен глас, който претегля всичко и ми казва — толкова липсва на твоята постъпка. Аз зная всяка своя грешка. Човек никога не трябва да се оправдава за грешките си, а трябва да се осъжда. Една крива постъпка, изнесена пред самия себе си, е равносилна на съдене пред Бога, а не пред хората. Сега някой дойде при теб и пита — ти мислиш ли, че аз постъпих право? Няма какво да се поставят хората за съдии. Трябва да намерим съдията вътре в себе си, в своята душа, и там да се съдим, пред Бога. Когато дойде някой и ми каже, че съм постъпил много зле, ще му кажа — в мен има един съдия, много по-добър, отколкото си ти. В какво седи моята грешка? Той казва — снощи дойде в дома ти един брат и ти не го прие. Да, ако не съм постъпил добре, този вътрешен глас ще ми каже — снощи един брат дойде при теб и ти не се отнесе с него така, както трябваше. Този вътрешен глас, божественото, постоянно говори в нас. Не съм го приел, това е едната страна, но ако този брат, който идва отвън, постоянно хлопа по прозорците и иска да му отворят, мислите ли, че той е от онези божествени братя, които са изпратени от Бога? Ами ако дойде един брат в името на Христа, вземи ключа, отвори касата и постоянно бърка в нея, той от Бога ли е пратен? Че кой апаш днес не дохожда, не отваря касата и не бърка в нея? Не, за всеки пътник има един закон и той е следният. На пътника е позволено да тропне само три пъти на прозорица, и като потропа четвъртия път, няма право повече. Сега за свое оправдание вие може да кажете — ама ние може да не сме чули този пътник, може да сме били на гости. Е, аз взимам факта така, че сте били в къщи. Че сте били на гости, това е изключение. Вие сте свободни да приемете този пътник или не, а на пътника е позволено да хлопне три пъти по три, значи девет пъти и още един път, но пак по три удара, значи всичко 12 пъти. Числото 12 е целият кръг на човешкия живот. Този брат, когато не са приели в този дом, ще тръгне от къща в къща по цялото братство и ще разправя. Представете си, снощи ходих при еди кой си брат, похлопах, но не ме приеха. И сега всичките сестри и братя от своя страна тръгват и разправят. Представете си, този брат не го приеха. Други, представете си, представете си, и всички, представете си, представете си. Е, представихме си. И какво? Да кажем сега, че този брат хлопа на един от тия, които казват «представете си» и всички все на «представете си» отстават. Всички съдят много добре, но като дойде до приложение на закона в тях, няма ги. И тогава някой казва — аз искам 100 000 лева. Не мога толкова, определи се. Добре, искам 50 000 лева. Не мога и толкова, определи се. Искам 10 000 лева. Определи се. Е, хайде тогава 1000 лева. Много хубаво. Ние сме все от 1000-та лева. Аз не казвам, че вие не сте добри,
много по-добри сте, отколкото в миналото. Но това е една фаза. Нима трябва да спрем? Не, животът сега започва. Нима онова малко растение, което е израсло само 4 пръста над земята, трябва да спре и да каже: аз израснах вече 4 пръста. Не, то може да израсне и 10, и 15 пръста. Много възможности за растеж има в човешката душа. Ама ние сме по-добри от света. Не се сравнявайте с света. Сравнявайте се с божествената любов, която трябва да се изяви в своята пълнота. Ще кажете: невъзможно е при сегашните условия. Не, именно при сегашните условия може да приложите този закон. Той не седи в това да си продадеш къщата, да си раздадеш парите. Този закон се разбира по друг начин. Ако при мен дойде един брат, странник, ще го оставя да поседи като гост 3 дни и след това ще му кажа: братко, ти си здрав като мен, ще ти дам една мотика и ще отидем двамата заедно на лозито. Хем ще разговаряме сладко, хем ще го прекопаем. Върнем се вечерта и той печели, и аз печеля. Ще си легнем на едно легло и на другия ден пак ще вземем мутиката. Ще разговаряме за философия, за слънцето, за звездите, но и ще работим. Но ако той седи 5-6 месеца в къщата ми и казва: аз съм завършил своята еволюция, затова ще си почивам, а ти ще работиш за мен, това не е разбиране на живота, на божественото в нас. Не, този пътник трябва да каже: братко, дай и на мен мутика, аз обичам да работя. Ако той ме обича, трябва да дойде да работи заедно с мен. Не дойде ли, зная, че няма никаква любов. Това е едно правило. Някой казва, че обича Бога. Ако не отидем да работим заедно с Бога, ние не го обичаме. Къде е Бог? Никой не знае. Бог е на едно свещено място. Бог е място на работа. Бог работи там, където се изразява Божията любов. Там е Неговото място. При Него постоянно носят умрели и той пита: този защо умря? От безделие не работи. Тъй ли? Служете го настрани, казва Господ. Донасят друг умрял. Ами този защо умря? От прияждане. Служете го настрани. Донасят трети. Този защо умря? От пресилване. Той носеше много имани на гърба си. Много ниви, много къщи имаше, та му беше тежко. Служете го настрани. Сега всички работят, работят, но всички са усъкатели. Не, това не е работа. Ние, които вървим по този божествен път, ние, които имаме божественото в нас, трябва да работим заедно с Бога. Трябва да проявим тази велика, мощна сила в нас и това свещено име на Бога трябва да намерим. Ще ви дам едно правило. За своята любов не говорете никога нищо. Когато човек говори за любовта си, той се поставя на неправилна основа. Сега ще дойдете до другото правило. Ти ще изявяваш любовта си тъй, както Бог изявява своята любов. Как изявява Бог любовта си? Той е създал целия свят. С това изявява любовта си, но сам седи на заден план. Някои питат: какво нещо е Божията любов?
в живота, който имаш. Бог е изявил своята любов. В ума, който носиш, Бог е изявил своята любов. В сърцето, което имаш, Бог е изявил своята любов. Във волята, която имаш, Бог е изявил своята любов. Какво има да питаш още? Употреби своя живот, употреби своя ум, своето сърце, своята воля и ще намериш какво е казал Бог вътре в тях. Сега, за какво трябва да мислим? Вие, като станете сутрин, колко минути мислите за Бога? Я ми кажете. Станете сутрин, набързо си измиете лицето, а някои изкарат набързо за 5 минути Отче наш и свършена работа. Тефтери, пари, каси и всичко друго е във вашите умове, но това, което ще внесе спокойствие, сила и мощ за нашите души, оставяме настрани. Мислим за жените си, за мъжете си, за децата си, за всичко, но не и за Бога. Ние ли трябва да мислим за това? До момента, в който Бог мисли за нас, ние живеем, но в момента, когато престане да мисли за нас, изчезваме от света. До тогава, докато Бог мисли за теб, ти живееш. Докато Бог те обича, ти живееш, но в деня, в който престъпиш онова свещено име на Бога, тази Божия любов се оттегля от теб, ти преставаш да живееш и Бог ще ти покаже, че си злоупотребил с Неговата любов. Твоят мъж ще бъде жив, само ако Бог го обича. Твоят мъж може да мисли, само ако Бог мисли за него, ако той го държи в съзнанието си. Затова ние трябва да се стремим чрез своя живот да изявим Божията любов. Всички искат Господ да мисли за тях. Аз питам, какво сме извършили за великото дело в света? Кой от вас досега е обърнал една душа към Бога и е внесъл този вътрешен свят на спокойствие, но не привидно, защото аз мога да внеса във вас привидно спокойствие, като ви дам 1000-2000 лева. Не по този начин трябва да се внесе в човека спокойствие. Има друга добродетел в света, която седи в това да покажем на хората, как трябва да се родят от Бога. Това нещо се постига чрез онова висше съзнание в нас, което ще се прояви, когато се свържем с Бога. Само тогава ние ще почувстваме този вътрешен мир, който никога няма да ни напусне. Сега ще ви приведа един пример, да видите какво нещо са постоянните идеи в човека. Един стар изповедник ми разказваше следния факт от българския живот в турско време. Един ден при него идва една старица на около 90 години и казва: «Отче, искам да ти изповядам един грях, не зная дали Господ ще ми прости, но много голям грях е, не мога да се освободя от него, и мислила съм върху него, и молила съм се пред Бога, дано ми прости, но той е по-голям, отколкото мога да си го представя». Това се случи във Варненско, в село Хадърча или Николаевка, преди 60 години. Бях млада, красива мома и се влюбих в най-красивия момък, когато толкова обичах, че не можех да живея без него. Но моите родители не ме дадоха на него и ме ожениха за друг, от когото имах петима синове и две дъщери. Тези деца, които родих, мразя и мъжа си мразя, не исках да живея с него,
Но какво можех да направя? Нищо. Не можах да се освободя от него. Голям грях имам според това. Ето на. Снощи сънувах дори, че ядем заедно с моя възлюбен. Това са идеи, както ги наричам аз. Тази старица и до 90 годишната си възраст не можа да забрави своя възлюбен. Но кой извърши греха? Тя или родителите й? Тя казва: и синовете, и дъщерите, и мъжа си мразя. Голям грях е този. Не искам да ги мразя. Искам да живея с тях по Бога. Тук в нея се борят две противоположни чувства. Ние много пъти ще народим петима синове и две дъщери и ще ги мразим. Защо? Това е раждане по плът, но в нас винаги ще остане онзи вътрешен, душевен купнеж за нещо велико, за нещо идеално. Другите ще кажат: как ни е срам тази старица да мисли за един момък? Грях е това. Защо за една стара жена да е грешно, че мисли за един момък, а да не е грешно, когато някоя мома мисли за някой момък? Ако е грешно за старата, то е грешно и за младата. Какъв е този морал? При тия съвременни разбирания тази баба се намира в едно противоречие, и в такива противоречия се намираме и ние. Нашият живот е тъй приплетен, че някой път става раздвояване на нашето съзнание, и ние не знаем какво трябва да правим. Какво трябва да правим? При сегашните условия човек трябва да бъде твърд в съзнанието си, и щом дойде да изпълни волята Божия, той трябва или да живее, или да умре. Едно от двете. Когато искат да прекъснат някому пътя към онзи божествен живот, той трябва да предпочете смъртта пред живота. Онзи момък, който обичал тази старица, разбирал този закон, той не се оженил, не влязал в света да живее, да народи като нея петима синове и две дъщери, а умира, жертва живота си за нея. Но остава в нейния ум. Този млад момък нямал някаква омраза срещу нейния мъж, но си казал: такава е волята Божия. Тя съзнава, че неговата любов е истинска любов. Този закон е еднакъв и за мъже, и за жени. Казвам, щом се прояви божественото в нас, трябва да го приемем. Но щом срещнем противоречие, трябва да дадем известна жертва в света. Сега ние искаме да примирим божественото в света. Не, светът и божественото не могат да се примирят. За да живеем ние, за да се издигнем, хиляди същества трябва да умрат заради нас. Следователно, позволено ли е на нас, разумните същества, при тази любов, която се жертва заради нас, да грешим? Не, не е позволено. Аз няма да греша. Защо? Понеже там някъде, като блеят онези овце, агънца, като квичат онези прасенца, то е, защото ги колят. И аз трябва да се спра с един свещен трепет и да си кажа: заради мен ги колят, те се жертват заради мен, аз трябва ли да греша, моето сърце трябва ли да е жестоко, тези животни умират заради мен, аз трябва да живея, но не трябва да греша. Прасето, което квичи, заради теб умира. Ще се спреш, ще се обърнеш към Бога
и ще се помолиш с най-усърдната молитва. Когато онова агне блее, ще се молиш с най-усърдната молитва, в която ще вземат участие умът, сърцето и душата ти. Само така то ще бъде изплатено. Ще кажеш: Господи, то заради мен се жертва. Така прави човекът, в когото е събудено висшето съзнание, човекът, който е роден от Бога. Така е и в живота. Това е дълбока философия. Когато един човек работи в науката и жертва своя живот, ти трябва да кажеш: този човек жертва живота си заради мен, да добия знания. Това е един свещен трепет на душата. Всеки, който жертва живота си, за да даде подтик на човечеството, където и да е той, било в религията, било в науката, било в семейството си, като майка или баща, като син или дъщеря, това са онези братя, онези агънца или прасенца, които са повдигнали човечеството. И тъй казвам, при сегашния живот, нека вашето сърце бъде толкова нежно, толкова деликатно, че като чуете едно агънце да блее, да се изпълни със свещен трепет, да се върнете от дома си с нажалени очи и да кажете: трябва да се родим от Бога, за да заживеем в Неговата любов. Когато във всички ни проникне тази любов, тя ще бъде единственото нещо, пред което тия войни, тия раздори, които сега съществуват, ще се стопят като лед. Казват: възможно ли е? За нас е възможно вече. За нас, първите въглени, които сме запалени, е възможно. И за вас е възможно. И за тези, които са последни, които са в периферията, ще дойде ден, когато ще се запалят. Аз се радвам на всички тия въглени. В тях има сила. Само ги запали. Някои казват: е, черен въглен е той. Не, аз познавам този брат. Днес той е черен, но може да гори. В него има такава енергия, че един ден, като се запали, чудо ще направи. Следователно, сега всички сме въглени. Това е само фигура на речта. Един ден, като се запалят тия въглени, ще дадат онази божествена топлина, и тогава ние ще започнем да чувстваме блеенето на тия агънца. То ще произведе най-свещения трепет у нас, и като се върнем, ще има мир, радост, молитви и славословия, че Бог е толкова велик да излива към нас и живота, и светостта си, и милостта си, и всичко, което има в себе си. Ние трябва да се родим изново. Това е, което наричат новораждане, раждане в Бога, но не само веднъж да се родиш и да кажеш: родих се. Това е един акт на постоянство. Постоянно трябва да живеем в Бога и да бъдем изпълнени с Неговата мисъл, с Неговото сърце и чувство и с Неговото действие. Това е великото, мощното в света, което ще ни повдигне като хора. Нищо друго не е тъй велико, тъй мощно в света, както идеята за Бога и за Неговата мощност, за Неговата любов, за Неговата мъдрост и за Неговата истина в света. 2 ноември
1924 година, София.